И какво става, пичове? Здравейте, ние ще играем играта Clash Royale. Така, леко ще намаля звука. Така. Сега мисля, ще отворим първо и този клан чест и този фри чест. Скоро да знаете, че ще направя един чест опенинг, в който ще отворя един magical чест, е този giant, който е на екраните ви. Ще отворим free chest, ще отворим два golden chest, crown chest, ще отворим ето този, ще отворим един друг clan chest, ще отворим може би един турнамент chest и ако ни излезе някоя оферта в шопа, ще си купя, всъщност искам да кажа, че когато ми излезе legendary chest в шопа, ще не правя chest opening, в който ще отворя и legendary chest. И фри честовете и краун честовете ще има два голден честа, един джайант чест, ето този и един меджикал чест. Също така ще има и клан чест, аз ще си го пазя и ще има и турнамент чест, така че 6 опенинга ще бъде много як, но това ще е доста, ще бъде много късно. Имам предвид, че може да отнеме 2-3 седмици, докато събера, нали, Magical Chest, за да чакам след това ми се падне офертата в шопа и ще бъде малко трудно, но ще се опитам да го направя някак, за да стане. И да, надявам се, че този Chest Opening ще ви хареса, много ще е як, но сега както и да е, няма да играем. Няма да отваряме сега този Giant Chest, защото не е за Chest Opening, сега нека отворим този Free Chest. Джемове и комон карта бомбери. Добре. Сега нека отворим клан чест. Виждате, само на две е събран. Ето, виждате. Аз съм събрал 101 карти. 101 далматинци. Не, ще го носи. Така, Shadow, който влезе наскоро е 27 корони. Мисля, че скоро може да го направя Елдир. Също така мисля и Dido.King да направя Елдир. Петър БГ е с 9 корони и съм го направил Колидир, защото от много време е в клана ми, винаги донейтва. Сега нещо наскоро почва да направи по-малко корони, но това е защото той в момента е на море. Както и да е. Ето го клана. Така, сега виждате има 3 карти, окей. 228 голд. Един гоблин генг. Вау! Вау! Това много ми помогна. Без този гоблин генг не мога да живея. 7 бата. Арчери. И... Волкери. Добре. Колко толкова виждате. Понеже сме много малко човека. Никой не ми донейтва помпи. Защото някои нямат, други още са ги отключили, бе. Ужас. Екзекюшнър, моя екзекюшнър вече ми е на втори левел, не знам дали в предишния епизод съм ви показал, дали не съм. Надявам се, че предишното клипче ви е харесало с фиджер спинерите. Всъщност, може аз това клипче го кача по-рано и да кача след това едно клипче с фиджер спинер и не знам как ще стане. Затова ако не съм качил клип с фиджер спинер, да знаете, че следващия клип след този, който го правя, ще е от колекцията ми с фиджер спинери, но вече може да съм го качил видеото, не знам. Нали аз сега не съм го качил, но когато качвам този клип, не знам как ще е станало, но както и да е. Сега мисля да гледам играчите, тези, които са на първо, второ, трето място е в света и да им копирам дековите, защото да видим дали така ще успея да се вдигна до 10-та арена, което е малко добре. Ето този дек в момента е един от най-популярните с бандита, но понеже аз нямам бандит, то аз не мога да си го копирам, защото нямам бандита. Мисля на място на бандита да сложа, и аз не знам какво сложа. Сега значи, Айс Голем, най-той, че е вътре, хайде ще сложим Гоблин Генг, да, така, Инферно Драгън,
Така, виждате, това си традиция вече всеки път да ми се руша паметта в епизода. Просто някак. Мен само да ви отново дека. Така, Battle Run, гоблини. На място на запад ще сложа стрели, защото запад не ми помага. Така, Battle Run, гоблини. Така. Опа, ще ги пропуснем. Така, и каква беше последната карта? Fireball. Да. Така. Ето ни го дека, 3,3. Да, сега ще направим една битка, да видим как действа. Така. Да видим дали изобщо мога да играя с него или не мога. Защото аз падам повече по течки и декове. Weber. И клана му се казва Boom. Добре. Вау, колко бързо ми зареждат всичко. О. Нещо прекалено странно ми се вижда така този... О, мисля, че този файбол беше. Какво? Ето кощо пуснах Айс Голем, как толкова бързо иде. Така не съм свикнал с ефтините декове. Не мога да повярвам, че не бихме толкова демидж. Имам предвид, че... А, и той ни взема. Както не. Така. Да видим дали после мога да играя с този дек. Какво правим? Ах, тия миньони. Окей. Гоблин генга си го пази за едит барбегените. Тук ще... Вау, този дек наистина се оказва, че действа. Окей. Добре, за първи път играя с такъв дек. Така, няма да се лъпваме да го тръкаваме. Гоблин гейм. Файрбола ми не е дошъл, ужас. Добре, пичо, взем тауър, както е. А, не го взем. Окей. Така. Ще се скъбя файрбола за... Така. Сега. Какво правим? И Battle Run. Пичове... Тук ще използваме най-ключенеш като защита. Така. Ще се опитам да я запамятя. Да я запамятя, да я оставя живо. Така. Ако той пич в момента има стрели, зап, нещо такова... О, добре. Вау, сега. Не. Дайте. О, този е 8 лева, аз не го видях. Добре, давам ме лево плед, защото... 8 лева рядко се среща за 9 арена, въпреки че аз бях 8 лева, но... Обикновено всички смъкват заради... заради всичко, най-вече заради клан честа. И да, добре, този дек действа. Ще му обърна някакво внимание по-нататък. Мога ли сега даже още да по-апдейтна нещо. Тук бата рано вече. Вау, гоблин генга иска 4000. Така, този дек... Мисля да си го оставя за сега. Сега да видим някой... Опа. Тук да видим някой друг дек, нещо да си копнем. Не вече приеме този пич. Нямаме електрота, но... Да, това си е такъв...
Като моя дек няма го купира, защото... Не знам. Така. Момент, само видим дека ми. Добре. Така. Цъкаме вече този пич на второ място. И гледаме. Пак голем дек. Значи... Голем и най... Добре. Ще си го копна, но няма лога. Значи пак аз трябва да си го правя. Добре. Значи сега какво беше? Гоблини, Мега Миньон. Къде е Мега Миньон? Повече си падам по тези декове с голем. Не знам защо, кефят ме. Така. Стрели, лайтинг и колектор. Но той е малко този като моя. Лок няма... Стрели, лайтинг и... Да, това си е подобен на моя дек, само че някой, да речем, Inferno Tower го няма. Какво още няма? Екзекюшенър няма, конспел. Не знам, сега ще помня дали може да апдейтне нещо. Не можем, окей. Битка. Осми лева отново, но е кореец или китаец, не знам. Така, сега няма да атакувам директно, да видим този пичко ще ми пусне. Добре, той атакува тази страна и аз ще атакувам тази. Всъщност мисля, че ще иждай по-разумно от другата, но... Вау, какви ефтини карти. Много ми е така странно, като съм свикнал постоянно съм с скъпи декови и много ми е такова... О, човек има бумбер, аз не го видях. Колко малки карти, малки единици се не забраха. Ах, този бумбер, мисля, че... А, този... Лайтик, ла... Ес. Добре, този лайтинг беше много полезен. Колектора трябва да се пусна задължително. Така, слагам го от тази страна, от която ни атакува. Ето сега един Inferno Tower ще ни върши голяма работа. Да, само че аз ще направя ето така. Ще пусна най-ключа. Тук ще пусна Мега Миньона, този пич ще ни вземе Тауера. Да, и батлите ще... Мисля, че с този дек нещо не се получи. Но все пак не губим надежда. Имал съм доста по-тежки случаи, в които пак съм побеждавал. Вземали съм двата тауера и централният тауер ми е бил на 2000 живот. Аз не съм бутвал тауера на човека и съм побеждавал. Нито един от тауерите. Така. Точно така, защото ако и в овертайма не успея да победя, просто... Мен, това ми е силата, овертайма ми дава надежда, не че няма смисъл да си глава с дека си. Така, е сега един клон успел, ще да ми върши чудесна работа. Пускам лайтинг. Бейби драгън ми успел. Както и да е, стрит... А, не. Не ми трябва. Окей, сега. Още един голем. А, принц. Принц е всъщност доста добра карта според мен. За 15 секунди да видим какво ще стане. Мисля, че това ще ме бие. Да. И пичо, мисля, че с предишния дек справяме по-добре, но сега ще пробвам да копна на някой друг. Така. Някой друг човек. Дикър да рече и на тос. Няма майнер, няма електро. Този дек мога да си го копна. Вижте, напоследък голем дековите станаха доста популярни.
Така. Те имаме Фейер Драгън, има... Окей. Тук са всички легендарки. И да, нека пускаме битка. И за в бъдеще вече мога да игра с по-различни декои, в които може да няма голем, но така, томстойно да ви противника ми първо дали има Inferno Dragon. Защото томстойно срещу Inferno Dragon е доста полезен. Сега, о, има и Poison. Мисля, че първо трябва да се огледам дека преди да атакувам директно. Окей. Окей, тенкс, че си сръби файербол. Обаче, че вече не знам, дя го стане. Не! Ясно, тъм столно се... Добре, не го разбрах как се играе с този дип. Така. Позън. Нищо. Издикови са добри. Уоу, защо? Защото толкова се чупи. Така. Тук ще ми вземе доста демидж. Опа, най-той, че инферно да е. Видно, че той има пека, но Томстона пак ще се справи. What? Мисля, че този лов беше безсмислен. Така. Тенкс, че се изхъби. Инферно. Тавала. Добре, изхъби си файербола, пускаме. Добре, това ще го бием. Мога дам бас. Ей. Брат, още един лок инферно тавал не може нищо. Ще го бием. Така почваме да бъде кола. Момент, какво стана? Нещо. Така той ще занимава сега да се убие инферно драгана. О, двата тавала ще можем ли? Не. Окей, както да е. Добре, тези декои са много добре. Благодаря. Така, не, има чудесни декои. Мисля, сега малко да променя моя и да играя или с ето този, или с този. Момент. Но, аз обичам леко по-тежки декове и най-вече да има вътре в тях голем. Има голем, има и Nightwitch, така че вече може да съм с този дек. И да почна тези карти да апдейтвам. Не знам, сега... Ако сега успея да стигна до 10-та арена, ще направя епизод. Как, нали, ставам, ще видим там какво ще направя. И да, пичо, ако този епизод ви скефи, може да дадете по един лайк, да се абонирате, ако все още не сте. Долу в коментарите пишете дали ви харесват видеята, които правите, искате да продължавам да правя такива. И да, пичо, ще се видим следващия път. Бай-бай!